Намирам се в Дъблин и докато се возих в автобуса, видях една много красива картина на един много красив кон, изложена тук на улицата. Тук има местни турци, които си продават произведенията явно на тази улица. И аз следвах специално от автобуса, за да си купя тази картина. И ето тук, това е картината, която си харесах. Оказа се, че художничката е от Литва. Хорошая работа. Вече си имам спомен от Дъблин. Картина на кон, който много наподобява конете от любимата им порода, от породата Ахалтеке, небесните коне, за които смятат, че имат тракийски произход. И да, сега ще отведа картината в Слънчева България, ще я поставя в рамка и ще я окача някъде вкъщи, да ми напомня за ирландското преживяване и най-вече за любимата им порода коне.